яйцата вече снесох. Остава да ги измътя. Здравей, косе босе! Като гледам колко си радостно и... да забравя собствената си грижа. И сигурно щях да я забравя, ако не беше толкова голяма. Дойдоха ми мама и тата на гости, чорбици искам да им сваря, яйчице нямам. Само ти можеш да ми помогнеш. Дай ми едно яйчице. Епио, никак лиско не ми се дава, но щом само едно искаш. Ми не зная как ще ти се отплатя за добрината, косе босе! Косе босе! Колко е глупаво това, косе босе! Как лесно успях да го излъжа да ми даде яйчице. Не, мама и тате, себе си ще нагостя с това яйчице, а пък утре пак ще завъртя опашка около дървото на косе босе. Косе босе, приятелю скъпи, повярвай, нова грижа ме сполетя. Дойдоха ми кака и бате на гости, няма с какво да ги нагостя. Дай ми, моля ти, за едно яйчице. С мъка на сърцето ще ти дам, но последно да бъде. Добре, последно, косе босе. Това и няма повече вече, няма повече вече. Пак го надхитрих. Не кака и бате, а себе си ще нагостя с яйчицето. Пък няма ли да има още или ще има? Ще видим, аз си знам. Няма да повярваш, косе босе. Уж всеки ден те навестявам, пък пак ми домъчня за тебе. Домъчня ми ти казвам, и гости, стари приятели ми дойдоха. Ако си дошла за яйчице, Лисо, по-добре си върви. Нямам. Едно ми остана само. Нямам. Тей ли? Що не тъй тебе ще изям? Наситна си ти, Лисо. Последното яйчице ми взе. Без дечица ме остави. Утре пак ще дойда, косе босе. Тебе ще изям, ако не ми дадеш яйчице. Тебе. Колко съм тъжно. И колко съм нещастно. Каквото е, че утре Лисо и мене ще изяде. Не ме изяде. Защо плачеш, косе босе? Как да не плача, кученце? Кума Лиса всичките яйчеца ми взе и ги изяде. Не можах да си отвъдя пиленца. Утре сутрин ще дойде и мене да ме изяде. Не плачи, косе босе. Аз ще се скрия тук в шумата. Дойде ли кума Лиса да ти иска яйчице, ти речи: нямам лиска яйчице, но там в шумата има кокошчица. Не я вземи. Така и кажи. Гледам, не се изплаши, като ме видя, че идвам, косе босе. Сигурно имаш още яйчица. Яйчица вече нямам, Лиски. Но в шумата има кокошчица. Ако искаш, вземи нея. Кокошчица, казваш? Да. Ами да я взема. Защо пък да не я взема? Кокошчица, куче! Не може! Бебе, изискай, спасявай се! През баирче и рекичка, право в гъстата горичка! През баирче и рекичка, право в гъстата горичка! Ея! Моята
Отървах кожуха и този път. Ох, какво ли си викахте, мои бързи краченца? Ох, какво викахте, докато ви гонеше кучето? Ние ли си повтаряхме? Беше ли иска да бягаме? Ох, мили какини краченца! Ох, кака ще им купи чехлички! Ами вие, очички, как викахте? И ние тъй. Беше ли иска да бягаме? Ох, мили какини очички, кака ще им купи очилце? Ами вие, ушички, как викахте? И ние тъй викахме. Беше ли иска да бягаме? Ох, мили какини ушички, кака ще им купи обички? Ей, ами ти, рунтава опашчице, ти пък как викаш, я? Аз виках, дръж куче лиса за опашката. Дръж куче лиса за опашката. Що ме тъй сега ще дам на кучето? Та това е на лиса опашката. И комичката ще измъкна, и кожуха и на парчета ще направя. Оле!